Да, аз много харесвам черна музика. Супер! Дивна, кажи, си пеела до сега некъде? Имаш само 10 години. Ова ти е пръв кастинг? Ами, на кастинг съм наистина за първи път, но много конкурси съм посещавала. Коя ти е любима певица? Така? Всякаква, аз много харесвам музиката и по принцип всякаква харесвам, стига да е хубава. Какво ще ни изпееш? Аз ще ви изпея Listen на Бейонсе и Норлин Горано Светът е за двама. Браво! Когато си готова? Благодаря. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be for just sad and turned into your own. Oh, 'cause you won't listen. Listen. I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I try to say what's on my mind. You should have known. Oh, now I'm done believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than words you made of me. I followed the voice you came to me, but now I've gotta find my own. I don't know where I belong, but I will be moving on if you don't. If you Това е много сериозно предизвикателство. Благодаря. Виж как притихнахме, ние всички те умряхме. Звучиш така, все едно си израснала в госпел хор. И все една баба ти е била негърка и е бъркала, докато е бъркала манджите е пеела. Браво! Благодаря. Даже мен да ме няма на белия свят, потърси любовта ми в стръпче пролетен цвят. Потърси ме, даже мен да ме няма на белия свят. Потърси любовта ми в стръпче пролетен цвят. Потърси ме, потърси ме. Благодаря. Дивна ти, наистина си дивна. Удоволствие ще ти пее бек вокали. Благодаря. Още една песен. Don't slow down blues. I'm on it away. I'll make a brand new star of it in old New York. I wanna wake up